Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играем плут в Garry's Mod и е време да започнем с строежа на нашата лодка. Някой ако не знае какво е това, това е една мини игра, дето трябва да строим лодки, след което да оцелеем. Да. Бре! Пършкам материалите. Така бе! Бе, това всичките ни пари са! What? Абе, я стига бе. Не ми че мога още, добре мога. Добре, сега това как да го махна? Защо спанах тази простотия? Да. Да наредим тия неща така. Oh fuck. Забравих, че тук завъртането е много кофти. Ще направим някакъв мега сал. Се надяваме, че ще стане мега сал. Ами тия тръби леко ги обърнах. Fuck it. Така, три. Дайте още една такава тръба, ако може да измъкне. Дай ми тръба. Само три ли мога? Ох, моя сал ще стане бати грозния. Така. Сега... Днес обаче трябваше да ги нареда малко по-нависоко. За да мога да сложа по-долу тес. Трябва да са толкова добре сложени. Естествено да може и да такова. Да ми пази оригиналният сал, който е този. Така. Оп, веднага от другата страна. Знам, че не ставам за строител на кораби, но все пак се старая. Така. Естествено, може би ще го тествам. Ще видим, надявам се да имам време. Фак. Кой пука като ненормален, бе? Да му се не види. Така. Дайте да ги заковем тези неща. Защото може да не ми стигне време. Това за това, това за това, това за това, това за това. Добре. Май ги заковахме всичките. Така. Така. Сега. Да ги освободим. Готови сме. Плиз, да не слагат копирайт на тази песен. Знаете ли какво, просто ще си изключа звука на играта тук, защото не се знае дали няма да ми лепнат копирайт. Така. Ами, кораба плава. Така, мен само. Бързо. Някъде трябва да има... Дайте хилпенца. Леле, не във водата, бе! Пацу! Пак! Едното. След което... Пак момент, че трябва да го завъртя. Той обаче да ги закрича. Имам 50 секунди. Добре, пичове, трябва да побързам. Естествено ги закрича. Така. Мисля, че... Да, не. Красно. Тода. Опа. Туи. Затова. Туи. Затова. Я да ми дали спряха музиката. Добре, спряха я. А, не са я спряли. Фак. Добре. Явно, трябва без звук да играем. За жалост. Тук е добре. Станаха нещата. Момент да я прасна във водата. И как ще седи. Вау! Very good. Я да видим. И често казано, направих едно доста стабилно корабче. Пък да видим колко ще оцелеем, понеже, знаете, целта е да се оцелее. Това, това глобал, дето ми го пише, what the fuck, аз съм прашк... Аз съм фрашкан с пари... What? Биеме водата, fuck. Добре, от началото винаги бъгва. Йей! Политам! Леле, мале, плиз! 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 Приятели! Приятели! Нали? Така. Дай да унищожим тези дето са с... Оле! Базуки! Не! Какво? Защо? Димитри, не! Аз умирам, пичове! Защо все на мен? Поне да убия един... Ужас.
Добре, пичове, свърши първият рунд. За жалост, моята лодка не оцеля дълго, защото бях размазан. Дали на всички, които се биха срещу мен. Ева ви правя. Сега, ти харесвам стая. Знаете ли какво? Ще ти харесвам някоя в ръчето. Не, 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 don't touch it. Ей, fuck you, бе. Тайчка, добре. Трябва да правя някаква... Не, искам да затворя. Затвори се, сезам. Затвори се, сезаме. Добре, fuck. Така. След това се чурих дали си купя някое ново оръжие, ама взе, че взех е това. Усетаха с дефолт. Нямам се да ми помогне. Другото, което е, плиз, може ли да направя нещо по... Делим това. Това ли? Плиз, аз си похарчих с отпачките. Казано, това не е добро. Мисля да напукам по пластови, ето такива. На два пласта да ги наредя. Знам, че... Даже... Так. Абей! Вич, те са мои неща! Тук трябва да има по принцип парти. Не знам защо няма парти. Така. И да го лепнем отдолу. И сега, да ги залепя докато все още мога, понеже после направо няма да мога да ги лепна. Така, добре. Залепихме ги като хората, сега да отпустим тези долните, понеже после няма да мога да ги извадя може би. След което да наредя буренца. Абе бро, ти с мен ли ще бъдеш, а? Така, опа. Значи ще наредя адски много буренца, понеже са от най-добрите неща. Поне така мисля. Как да видим. А и са ефтини на всичко горе. Аз пък имам малко пари сега. Така. Това буренце. Надявам се времето да ми стигне. Защото... Не кой знае колко. Те спичове с мен и строят. Абе, пичове, what? Кой пише, бе? Защо фейсбука ми е пишен? Holy fuck, добре. So sorry. Какво ми барате лодката, бе, кюфтенца? О, бе! Идиоти такива! Гейте, пичове, развалиха ми кулавия кораб. Чакайте, бе! Оф, защо трябва да има се някакви бавно развиващи? Peace. Аре, бе, смени се, бе, оръжие. Моменто. Давай, ода. Оле, боже! Отново се налага да играя с съд. И от психиатрията. Аз ще го лепнето така за всеки случай. Аре бе, защо? Ето. Така. Тоест, какво реди батутите, бе? Момент. Само известия ми идват. Ей, да му се... Така. О-оу. Тези как стори мотори. Това нещо те го бивали или... Да, те ми усъкатиха другата част от кораба и аз сега трябва да съм тук като някакъв пастух. Защо се някой тя да ми провали нещо? Ей, да му се не види. Така. 55 секунди имам, за да закача още някого, ей такива. Не, туй бе! Кво пипате, бе, леле, няма, няма как, ей, животно тъпо. Абе, я да ти... Кажете ми, как да не го напсувам то сега. Просто тос ми развали лодката. Човек да не може да игра от някакви бавно развиващи, бе. Гледайте, какво направихме. Ние направихме мегаполис просто. Пич, моля да се разкарай се от тука. Достатъчно ми уби настроението за игра, сяпа и лодката ми направи на гъс, ей, браво. Пишеме му 6 плюс на тоя пич. Да. Да. И освен това се качиха още две маймуни тука. Единият, дето главно се опитат да ми провали нещата. Другия, който не го знам какъв е тука, някакъв трансформърс. И, бе, аз също не мога скоча. Скок, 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 не искам. На 100 кръв съм! О!
Нашият Титаник! Той се издига! Дали ще победи... Леле, маля край. GG сме. Там са 1000 човека. Дайте да унищожим поне тия тука. Слава Русия! Давай! Димитри! Уби го! Абе, това било много криво, бе. Леле, маля, това давай баси отката. Ох, те с базука ли, бе? Ох, имам снайпер. 18 кръв. 18 кръв. Ау! Потъвам! Потъвам! Димитри! Дай си... Ой, добре, браво, че може да живея на вашето. Дук-дук-дук-дук-дук. Аз то съм я. Леле, потъваме! Брат Пит! Не! Не! Пак, ау, как имам толкова много кръв, бе? Чакайте, бе, нямам кръв. Не! Не-не-не-не-не! Дай си батута! Ей, кюфте! А, добре, живи сме. Не! Обръщаме се! Това е дърте малко! Пейн килър, добре. То отново слуша... Лили, мале. Не-не-не-не-не-не. 30, 30, 28, 28. Не, щупиха ме. Фак! Буренце! Гинах. Пичове, за жалост, тези са адски лоши хора и не ви позволяват да игра. И за жалост ще трябва да тук да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Доставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Уличах с мен, ще си видим следващия клип. Бай-бай!